Къде тръгва бургаската проституция? Ето, момчета, от тук. Гледаме хората с паричките, с лодките, с джетовете, с разни други неща. И после почваме да събираме балъци и да ги лобираме. Ето, от тук тръгва всичко. Някои си мислят, че могат да контролират всичко това, което виждате, по един или по друг начин да събират рекет от всяка една точка. А в крайна сметка някои други си мислят, че могат да работят с тялото си за себе си. Да мамят подвол, да въвеждат в заблуждение и да го поддържат. И тогава всичката, цялата тая красота е осрана.